внимание! Това не е учение! Повтарям, това не е учение! ПРТОБГ и FiveN сканят всички готови да открият тайните на живия живот. На представянето на книгата на ръчникът на едно брато. На незаконно знаковата дата 1 април в Playground Paradise Center от 20 часа. За настроението ви ще се грижат Оги 23, JR, Насио Монов и най-лудия репортер Даниел Петканов. Нямаш друг избор. Призован си на Party Фронта на 1 април в Playground Paradise Center от 20 часа.